само вига... Как се знавах, нали? Който е... Добре, аз загубих. О, вижте, какво съм скуме. Добре, аз загубих. О, как бе? Беше ли по... Ома, га. Който е... В предишния клип забравя да ви кажа новия Никон. Но който е... В този клип от малки се пробва, ще ви покажа, защото... Този... Сега де... Ще си... Такова това... Ще си... Взема... Вземам по 100 000 да си изчисля базата колкото мога. Не че мога много, но първо ще ви покажа клана. Да си го копирам. Първо, може да видите описание, че не е на български, но демон лидера е на 17 години, нали? Е българин, но говори на английски, че влизат и английски хора. Който иде, от другия си профил, дето съм колидър, нали? Та тук даже ще го покажа. Ами, като иде. Това иска да кажа. Да. Сега започваме с чистенето. Say something to her. Holla at her. I got one question. How'd you fit all that in them jeans?
that bitch sad. Wiggle, wiggle. Like. Какво е?
Zucker ist schädlich. Gute. Teuer, wichtig, Samsung-Prozent. Там да кажа, не съм справил да развивам този профил. Развивам се не толкова често, както виждате справа аудитория на трети лево. Трябва да снимите си добре си на научите да си изчиста базата на игра. И това в клип, което дума ми с кейф, че ми стигна. Само за едно дърво дете ми стигна, което беше много гано. Но добре, че първият дете ми са падна за тако. Добре, че бях с гоблини. Ми са падна да има лисърто, още да има свободно място да откувам там. Нещо ще измах да иди. Чайте, мога да има нещо. Да, ето, вижте как ми се получават. Ето, че не мога да, не мога да такова. Не мога да ви покажа как е такова с Валкири. И то Макс. Макс на 5 лява. 5 лява, бе, вико месец. Това беше клипа, пуснах ли той? Да, пуснах го. Аз съм сляк, кога да направя. Коли, трябва да се пусна и той да се прави. Аз нищо мога да събера за него, аз съм прост. Нищо. Това беше клипа, надявам се да ви харесало. Много време ми от нея да направя нещо, така че да ви хареса.